Кой е Боби? Кой? Как? Какво? Защо? За Боби Михайлов ли става дума? Боби Михайлов има сериал за вампири. Не, Лишо, миличката! Буквално не ми дреме. 2-3 седмици и тогава, когато се видяхме, аз осъзнах, че тя вече не ме харесва. Малко се отекчих от тя вашите глупости. Ей! Какво бихте използвал, Лили? За парца. А вече е следващата сутрин. С извинение, его. Да не би да изпсува току-що. Да не би бате пас да се изпсува току-що. Бате пас се изпсува. Бате пас се изпсува. Ма не се влияй от хейта. Съсредоточи се върху нещата, които те правят истински щастлива. Като, например, да се снимаш плоския за в Инстаграм. Ти си бахти простата пачавра, майна! Не ставаш за нищо! Ако има косми под мишниците, може да я хванете от двете страни и да ги опънете като юздината и да си правите нещата, които си правите. Нямам абсолютно никаква представа коя е тази комплексирана лелка, но ако трябва да съм честен, бих предпочел да се говоря с въздуха, отколкото с нея. Разговора ми с него сигурно ще е по-смислен. Чакайте да подготвя тази част за реплейване и да ида да си взема туалетна хартия.